Подкрепяме националния протест на фармацевтите в България. Нашите искания са да се говори малко повече между институциите, да се пренапише наредба номер 4, понеже по този начин написана тя ще доведе до фалити на първо на най-малките аптеки в най-малките населени места, след това на единичните в градовете, след това на малките вериги, а предполагам, че накрая на големите вериги, защото ще доведе до фармацевти, които завършват, а не искат да работят в аптека. Това вече се случва. Пазара не е конкурентен с другите специалности, тъй като не може да се достигне, не може да имаме развитие по този начин. Бих искала да обясня за лекарствата по здравна каса, как ние ги поръчваме, плащаме ги на дистрибутори, на търговците на едро, извинявам се. Те пристигат в аптеката, разпределяме ги, завеждаме ги, подреждаме си ги. Идва пациента, да кажем, средата на март, след 15-то число, взема си лекарството, ние го отпускаме, вземаме част от парите от него, става въпрос за 100% реимбурсираните, вземаме с цената, която е до доставната. А останалата част очакваме от здравната каса, която изплаща вчера. Вчера. Това е периода от 16 до 31 май го получихме вчера. Това е месец и половина по-късно. Някой път има закъснение, съответно ние сме назад с плащанията, дължим тези пари. Просто няма как да стане. Пациент по здравна каса отнема на един фармацевт от 5 с едно лекарство, ако е до 30-40 минути, ако е взел книжките и егенетата на неговите роднини, съседи. Просто аптеката, нали, ние сме също здравно заведение, водим се по търговския закон. Няма как да не реализираме някаква печалба. Нали. Това е най-малкото което. Но ние не успяваме да си покрием дори разходите. Значи не бяхме подготвени за април месец с 100% платените лекарства. Не сме против това. Пациентите се увеличиха между другото от тогава, защото повече пациенти предпочитат, нали, да получат безплатните лекарства от здравната каса. Нормално е това. За сме, пациентите са и наши пациенти. Така че не сме готови за тази наредба. Тази наредба ще вкара в голям хаос не само аптеките, докторите, здравната каса. Мисля, че пациентите ще бъдат най-потърпевши от промените, които искат сега да вкарат, нали, по бързата процедура. Какъв е вашия отговор на аргумента, че това се прави в интерес на хората да не се разкарват, да е на една рецепта всичките им, да са на една... Значи, първо бих отговорила, че системата не е подготвена. Здравната каса, откакто е съществува, нали, от хартиените рецепти, са по 3 лекарства на рецепта. Според мен те не са готови да отчитаме 10 аптеки, 10, нали, реда лекарства в една рецепта. Ако пациента си размени датите, тогава какво правим? Тази хипотеза никой не я е споменал. Нали? И сега има пациенти, които нямало го е лекарството, взел си го е след 10 дена. Нали, датите се разменят. Не знам как ще се изписват на една рецепта. Нали, да, ще има ползи за пациента, ще има ползи за всички, но ако се обсъдят всички хипотези, подточки, софтуерните специалисти са категорични, че не могат да успеят за този период, за който здравната каса иска, за да може да спести някакви средства. Значи, не беше наша идеята на 1-4 да се настъпи тази промяна. Явно не си изчислиха достатъчно добре средствата. Но с електронните рецепти вече няма драма. Да, положението е по-добре. Изчистиха се доста от грешките, но както видяхте, имаше тогава също драма. Не бяха подготвени, не бяхме подготвени ние, защото влизат нещата прекалено бързо. Трябва да има гратисен период, подготвителни стъпки, тест среда, за да може всички тези неща да се изчистят в тест средата. До сега не сме получили спонсориране за всичките промени, които настъпиха в нашия бранш. Нали, първо беше софтуера, електронни подписи, верификация. Нали, верифицираме всяко едно
всяка една опаковка лекарство. А така е, да, не знам защо са изненадани, можеше да го изчислят, но нормално е пациентите да се увеличат, след като насякъде казват, че лекарствата са им безплатни. Нормално е всеки човек да отиде при личния си лекар и да каже, да, искам по здравна каса да ми изпишете лекарствата за сърдечно-съдови заболявания. Да, може би това е правилната стъпка, да има компенсация за аптеката за ред, нали, ред в ред лекарство. Нали. Не на рецепта, а на ред. Да, това ще, може би ще бъде по-удачното, защото да може във всяка аптека. Но първо трябва да кажат здравната каса как ще искат да променим нещата, за да отчитаме, за да може да се подготвим. Нали. Купуваме едно лекарство на определена сума и от здравната каса получаваме абсолютно същата сума. Ние трябва да имаме реална надценка на това лекарство, което не струва малко пари. Това е. Искаме да ни се обезценява труда. Няма как да се издържат. Няма как да издържат, нали, разходите. Найем, заплата на фармацевта, един, да, софтуер, помещение, четците, които ползваме за верификацията, компютъра. Нали, това изисква, нали, съхранение на лекарствата. Ние имаме много изисквания, които покриваме. Да, няма как, нали, то затова се отварят по-малки аптеки, те са само в големите населени места. Нали, няма как да стане в малките. Може ли дори да повтаряте, кои са тия промени в тази наредба, които ви предизвикаха да излезете на улицата? Те искат да заобиколят нашия договор с здравната каса. По какъв начин? По какъв начин искат да променят директно закона, както стана на 1 април. Искат да променят наредбите в законите, без да... Значи нашия договор реално трябва да се промени, защото е променена наредбата. А конкретната промяна е, че искат от една рецепта, от много рецепти да стане една рецепта в момента. Но най-големия проблем е, че няма да може да отчитаме, нали? Няма една рецепта да се изпълни в една аптека, а в много. Така че много са нещата, които много ни притесняват. И какво сте готови сега да направим? Сега връчвам, ще входирам в нашата здравна каса до... ще внеса становището, което е нашето, подписано от част от фармацевтите в град Русе. И ще чакаме да видим как ще се развият нещата. Това ще направим. Днес колегите не работят от 9 до 9:30. Обясняват на пациентите какви са нашите притеснения. Те разбират ли? Надявам се да разберат, защото ние, ако нямаме интерес да обслужваме пациентите, никой не може да ни задължи да го правим. Ще помолим, нали, по човека по здравна каса да изчака и ще си обслужим останалите пациенти. Аз, когато имам един компютър в аптеката, нямам как да обслужвам няколко човека едновременно, за да мога от едните да си взема наценката, от другите, нали, пробоно да ги, нали, с на загуба, защото аз съм положила усилия, платила съм за много неща, докато стигне лекарството до мен и го отпусна на пациента. Ние реално това лекарство го подаряваме на пациента. Това е. А каква е разликата да се изписва едно лекарство на рецепта и 5 лекарства? Ние искаме да се изплаща ред по ред, както е. Плюс това няма много лекарства на пазара. Пациента ще обикаля целия град да търси лекарствата. Това са пълни глупости с една рецепта. Абсолютно. С едно политическо решение. Това за намалените цени беше политическо решение и някой ги вкара касата в този преразход. Наистина рецептите много се увеличиха, защото са евтини вече и много станаха с поносими цени. Но в един момент парите свършиха. И сега излиза, че фармацевтите трябва да понесат социалната тежест на този конфликт, който изпадна касата. Тя изпадна директно в, да не кажа, в фалит, но те говорят вече за да се разбута резерва септември месец, август, септември, ако продължи по стария начин. Но този нов начин нас не ни устроя, защото финансово сме пред банкрут аптеките. Ние не получаваме това, което сме вкарали като ресурс. Трябва все пак някаква печалба за издръжка на аптеката. И там е проблема. Ние нямаме проблем с пациенти, с изписване. До сега не сме говорили за такива неща, докато се очудих, че пациентските организации казаха, фармацевтите искат да изправят пред затруднения пациентите. Ние нямаме такива намерения да ги изправим. Нашия проблем е финансов. Имам чувство, че вече се правят опити върху нас, доколко ще издържим. Ние не можем да си гледаме работата. И трябва да следиш, защото има санкции пък от друга страна, от касата. Дай си Боже нещо да сгрешиш, особено с тази верификация. Ние толкова рецепти ни смъкнаха, които
Ние нямаме никаква вина. Ние работим с електрони, с електронничеци, пред нас всичко е окей. В касата излиза, че не е окей. И ти смъкват рецепти и ние не можем да се защитим по никакъв начин. Това е, но за народа никой не мисли. Всеки мисли за лобитата си, това е истината. Нещата ще станат най-трудни за пациентите. Ние все някак си ще оцелееме в момента, но просто ако е като предния път, значи предния път беше, на първо часо включиха нещата, никой не беше готов, 15 дни на пациентите се утаха. Сега по същия начин, аз като гледам с каква бързина ги правят нещата, те, нищо чудно, на 1 август да усъмним с новата наредба и пациентите в горещината, просто не знам какво ще правят. Лекарите също не знам. Ами на продажа, да? Накрая това ще се откажат. Ще има софтуер, някой видял ли?